Честито първо, господин Велев. Отбора ни показа тази вечер една наистина зрялост. Нищо, че Левски са млад отбор, но през втория полусезон те играят много силно. Така че беше истинска наслада за окото да се гледа тази среща. Вие как я приехте? Наистина така приятна за окото игра. Наслада имаше. Видя се едно спокойствие в отбора, което аз очаквам да виждам в следващите матчове. Нормално е. Ние проведахме един разговор с момчетата преди началото на плейофните срещи и преди всичко наблегнахме точно на това, че надяхме трябва спокойствие, трябва да мислят много, когато играят, защото срещите наистина са трудни, въпреки че Левски е млад отбор, но има своя потенциал, а напред живот и здраве, ако минимум, другите противници ще бъдат с още по-голям потенциал и с още по-голямо желание. А що за предимство носи първото място на Добруджа след редовния сезон според вас? Предимството е домакинските мачове и избора да играем първите срещи тук. Това съответно при добро наше представяне ни дава по-голяма възможност да победим и да победем в плейофните срещи. А каква според вас е нагласата в отбора да спечели шампионската титла през тази година и доколко ръководството ги подкрепя в тази нагласа, ако я има? Истината е, че имат страшно голямо желание наистина да докажат, че не случайно завършиха на първо място. Както казах, проведахме един разговор с тях и те демонстрираха своето желание не без основание, съвсем мотивирано и мисля, че знаят заедно с тренерското ръководство как биха могли да достигнат до там. Нашето желание като ръководство, ние го споделихме с тях с оглед целите, които поставяхме, те ги изпълниха. От тук нататък всичко, което направят, ще бъде бонус за клуба. А няма ли да има преоценка на целите сега? Не, няма преоценка на целите. Ние поддържаме това, което казахме и за тях лично ще бъде една лична победа. И готовността съответно да влезем. Вече правят ли се сметки за Шампионска лига, за Купа на Европа и така нататък? В момента не. Искам всички да бъдат спокойни, да изиграят мачовете, които им предстоят, по начин по който да докажат, че наистина заслужават едно сериозно место, което заеха. А след това новия сезон ще го градим, ще го мислим след това. Отбора показва една абсолютна зрялост напоследък. Днешния матч беше удоволствие за окото. Явно, че навлизаме в спортна форма със всичка сила. Постарахме се да се подготвим добре за този матч. Отборът на Левски е отбор изграден от изключително талантливи млади състезатели. Участници в младежки гарнитури, хора, които имат много данни. Така че трябва 100% концентрация във всеки един момент, защото иначе нещата стават много трудни. Поздравявам момчета от моят отбор, че в по-голяма част от матча държаха концентрацията. Искам да поздравя и отбора на Левски, който играе един добър волейбол. Така че бързо забравяме този резултат и ще мислим за следващия матч. Това, че отбора се класира на първо място в след редовния сезон, що за предимство носи на Добруджа? Домакинско. Домакинско предимство носи. Самочувствие? Самочувствието, аз мисля, че спорта идва с добрата игра, с развитието на волейболните елементи. Един човек, когато е подготвен, тогава, аз мисля, че тогава идва самочувствие. Когато има отборна организация, когато има отборен дух, когато има мотивация, когато има себераздаване, тогава мисля, че може да играеш по-сериозно самочувствие. Кога се избираме за противник между ЦСКА и Нефтохимик? Приемаме, че Левски сме ги отстрани. Първо, само и единствено мислим за матча в събота. Конкретно трябва да продължим да развиваме нашата игра, защото имаше трудни моменти, в които хора, когато се пропукаха, трябваше Стойков с опита да помага. В много важни ситуации днес опитът му ни помогна. Аз го поздравявам, надявам се, сигурен съм, че ще върви и за напред така. Много добре се стикова отбора напоследък. Как видя матча въобще с Левски? Първо искам да поздравя отбора на Левски, един млад отбор, който има добро бъдеще според мен. Матча се стече нормално. Опита и класата мисля, че наделяха. А иначе, как трябва да гледаме на първото място, което Добруджа взе в... То всъщност не е шампионска титла след редовния сезон? Първото място ни радва и ни дава едно спокойствие до някъде и по-голямо самочувствие за влизане в плейофите. Само толкова? Гледаме матч за матч.
За сега. Все пак ви дава и доста предимства при избор на зала, при избор на съперници. Да, това е така. Наистина. В момента Арда води с 2 на 0 на Монтана, така че може би по-добре, че се паднахме срещу Левски при всички положения. А по-нататък мачовете ЦСКА, Нефтохимик, кой от двата съперника е за предпочитане? Никога не сме избирали съперници, който от двата да е, както казах, гледаме мач за мач. Ще се... Каква е нагласата вътре в самия отбор? Питам те като капитан. Има ли нагласа отбора да стане шампион? Разбира се. Нагласата е на 100% да се играе финал и там вече каквото себе покаже. Аз мисля, че отбор има сили да стане шампион. Пожелавам ви го от сърце. Мерси. Този път като че ли не можаха така да изненадате Добруджа, както в редовния матч? Този матч просто Добруджа играха страшно силно. Биха много хубав сервис. Коцото Стойков направи феноменални серии и заслужено победиха. Аз и още на миналия матч казах, че Добруджа са по-добрия отбор. А това, че се съгласи ръководството на Левски да се изиграят двата матча тук, означава ли, че се смятате за обречени или просто си спестявате пари? Ами, обречени не сме. Просто си спестяваме пари, защото пътуването два пъти до Добрич изиска страшно много средства, плюс това спане и това е в момента от финансово състояние ни от най-цветущо и заради това взехме това решение. Ще играете в събота за победа? Да, задължително. Ние всеки път излизаме за победа. Тези деца заслужиха да са тук. Ако могат да измъкнат нещо, то си е за нас бонус. Играеме по-дълго време в по-друга фаза на шампионата.